Здравейте! Днес ще ви покажа нашата камера A26 на Robicam. Тя е двойна камера, съчетава в един корпус две камери, една стационарна и една ротационна. Доста иновативен модел, който може доста добре да защити вашия дом или добри бизнес. Реално с двете камери се покрива огромен периметър и сцена, която да виждате едновременно и съответно освен на живо, така и при запис можете да гледате и двете камери. Ето и моделчето. Тя съответно има две камери, като първата е 3 мегапиксела, втората е ротационна с отново 3 мегапиксела, обща резолюция от 6 мегапиксела. Идеално е за външни условия, тъй като има IP66 водоустойчивост и е изключително лесна за монтаж. Може да се монтира както на стена, така и на таван. Стойката предразполага това. Горната камера може да се монтира и да се завърти в която посока желаете, т.е. не е задължително да гледа само фронтално, може да се завърти ето по този начин и да гледа надясно или наляво. Ротационната съответно можете да я активирате с иновативната функция Auto Tracking, което означава, че тя при прихващане на човек сама ще си го проследи и съответно след като човекът излезе от периметъра, тя ще се върне на същата позиция, на която е била и която сте задали. Това е функцията Auto Tracking. Съответно има и 12 високо ефективни LED осветителя. Ето ги тук. Те са и инфраред, и бели LED светлини. Съответно при движение те могат да светнат, става като прожектор и по този начин се получава така нареченото цветно-нощно виждане. Това нещо може да се активира или да е постоянно нон-стоп, когато се стъмни вечер, или само при засечено движение. Една от ключовите предимства на Robicam A26 е двупосочната аудиовръзка. Имате говорител, имате и микрофон. Съответно можете не само да чувате, а и да комуникирате всеки, който е близо до камерата. Имате избор за място на съхранение на записите, като можете да ги реализирате на SD карта памет, която препоръчва се да е до 128 гигабайта, или в облака, който е към самото приложение. Други допълнителни начини за записа на записващо устройство, така нареченият NVR, който предлагаме, и съответно може и на компютър с нашата програма VMS, която можете да си изтеглите безплатно от нашия сайт. Когато скролнете най-долу, има секция софтуер и съответно там може да изтеглите софтуера, който е за компютър, за Windows. И по този начин може да записва директно на вашия компютър. Там специфичното е, че трябва постоянно да е включен компютъра. За да завършите идеалния комплект за сигурност, се предлагат допълнителни аксесуари от нас. Освен камерата, в комплекта какво имате? Нека разгледаме. Имате адаптер, който при монтаж по този начин с отворите нагоре е водоустойчив, т.е. няма как да проникне вода, но ако се монтира по този начин обратно, съответно тук ще може да се намокри и съответно да изгори самият адаптер. Но така, ако се монтира, няма никакви проблеми да бъде и отвън. Препоръчвам естествено, ако има възможност да е вътре или в кутия за монтаж. Друго какво имаме? Имаме уплътнители, които са за ланбуксата. Тази ланбукса, която съответно е, ако желаете да монтирате и инсталирате камерата посредством LAN кабел, а не по Wi-Fi. Тя предлага и двете опции. Т.е. може по Wi-Fi, когато използвате антените, може и по кабел с ланбуксата. Това са уплътнителите, за да не влиза вода. Ето буксата, която е за захранване. Ето буксата за захранване, която идва към адаптера. Просто се включва и се свързва към електрическата мрежа. Какво друго можете да си закупите?
за улесните монтажа. Можете да си закупите допълнително от нас удължителен кабел. Какво представлява той? Чрез него можете да удължите тази връзка между адаптера, ако той е вътре в стая или помещение, съответно да удължите до женската букса, която е на камерата. Какво представлява кабела? Нека да разгледаме. Ето ги двата модела. Този е 5 метра, този е 10 метра. Ето ги, те са с готови букси за много лесен монтаж. На практика всеки може да си го свърже. Адаптера е с мъжко-женско и обратното при камерата. По този начин трасето за захранване става 5 метра. И съответно можете адаптера да го монтирате не до камерата, на по-далечно разстояние. По-друго можете да закупите карта памет, за да поставите в камерата. Преди монтажа препоръчваме да монтирате картата, за да ви е по-лесно след това да не трябва отново да се качвате, за да монтирате просто картата. Така че преди монтажа на самата камера поставете карта памет, за да ви е по-лесно. Ето е картата. Тук се поставя, штраква, затваряте за гумичката и по този начин камерата се монтира. Това са допълнителните аксесуари, които можете да закупите, за да си улесните монтажа на камерата и да ви бъде доста по-удобно. Ето отново разглеждаме камерата. Доста е компактна, виждате как се побира в ръката ми. Компактна, незабележима и готова да ви служи вярно дълги години. Естествено, предлагаме 2 години гаранция, като нашите магазини са в Mall Paradise, имаме магазин, и на булевард България, на улица Ралевица 94, там е главният магазин и склад. За хората и клиентите, които не са от София, може да поръчате от нашия сайт Robycam.bg. Доставката става за един ден. Днес поръчвате, утре вече камерата е при вас. Имате преглед и тест преди плащане. Плащането става след преглед и тест на куриера, както с карта, така и в брой. Както ви е по-удобно, разбира се. Това е камерата. Инсталацията е изключително лесна. Нека направим една бърза инсталация. Това е камерата. Включвате в захранването. Препоръчвам първо да инсталирате камерата вкъщи вътре, удобно на масата, на дивана дори, и след това да я монтирате. Много по-лесно стават нещата. Няма го това катерене по няколко пъти на стълбата, ако ще се монтира високо. Така че препоръчвам с 2 ръце. Първо си инсталирайте камерата удобно вкъщи и след това я монтирайте. Включваме камерата, тя си прави необходимите проверки и движения. Отваряме приложението ITC. Преди това, разбира се, трябва да направите регистрация, което аз вече съм направил. Става доста бързо. Вкарвате имейл адрес, парола, идва един линк, който трябва да отворите, за да потвърди регистрацията, и това е. След това отваряте приложението, ето го, избирате плюсчето за нова камера и какво се случва? Камерата автоматично я намира. Няма ги старите QR кодове, с които сканирате. Няма сложни инсталации. Камерата автоматично, софтуера я намира, че е близо до нас. За да я намери обаче, трябва да сте включили Bluetooth на телефона и местоположението. Bluetooth е включен и местоположението е включено. Когато са изпълнени тези условия, камерата автоматично е намерена. Просто натискаме ОК и след това въвеждаме паролата за нашия рутер. След като въведем паролата за рутера, избираме ОК и сега ще видите колко бързо ще бъде инсталирана, без да показвам QR код. Нищо подобно, което е сложно за някой от вас и може би са имали затруднения преди. Готово. Камерата е монтирана и инсталирана. Доста лесно се случи нещата.
Как се инсталира камерата на webcam? Включвате в захранването. Препоръчвам това да стане вътре, на удобния диван, удобния стол, на масата. Много по-лесно е първо да си инсталирате на телефона и след това да я монтирате където ще бъде монтирана. По-удобно ще е за вас. Ето е камерата. Включили сме я вече. Съответно, когато е нова и няма опити за инсталация, няма нужда да се рестартира. В случай, че имате неуспешен опит за инсталация или нещо друго или не успявате, бутона за рестарт е тук. Задържате го 10 секунди, докато не върне фабричните си настройки. След това отваряме си телефона. Приложението се казва ITC. Инсталираме го, правим регистрация. Доста бързо и лесно става. Отваряме, избираме плюсчето и хоп, камерата е открита. Избираме си камерата, даваме OK. Като за да я открия по този начин, преди това трябва да сме сигурни, че сме включили Bluetooth и местоположение на телефона. Ако не сме ги включили, няма да я открия по този начин. Ето, открийте камерата. Просто приложението намира камерата, че е наблизо около нас, а камерата пък от своя страна изпраща сигнал, че е готова за настройка. Избираме OK. Въвеждаме си паролата за рутера. От тук чрез това око можем да си я проверим за всеки случай, защото при грешно въведена парола инсталацията няма как да се случи. Проверяваме си мрежата, автоматично трябва да намери, няма пишем ръчно и съответно избираме паролата, проверяваме я и избираме OK. Камерата, без да показваме никакъв QR код или нещо подобно сложно, просто изчакваме. Connecting. Please wait. Този звук означава, че камерата вече е получила настройките и се очаква да се свърже с Wi-Fi и да се добави към телефона. Изчакваме, разбира се, и следващата страница, която ни излиза, е да кръстим нашата камера. Да й дадем име. Камера 1, например. Или избираме от готовите. Няма никакво значение. Даваме Complete. Казва ни, че няма сложена карта памет, защото в момента това видео не сме поставили. Ако имате карта памет, това съобщение няма да ви излиза. Ето. И камерата вече е инсталирана. Когато избера тук, камерата се визуализира и можете да я видите. Двойната камера, горната и долната. Ето ги функциите, избираме за завъртане и съответно долната камера се завърта. Можете да видите как се завърта. Така, имаме звук. От тук можем да слушаме от камерата. Съответно, когато усилим, се чува. Спираме го, за да няма микрофония в момента. Какво друго имаме? Ето това меню, което е с така наречената кружка, е за да изберем как да работи нощния режим. Color Mode. Избираме Double Light Alert. Какво означава? Първата опция, тя означава, че камерата, когато няма движение през нощта, ще снима в инфраред режим. Когато се появи движение, тя ще светне и белите диоди ще светнат на самата камера. От тук избираме колко да е сензитивно, т.е. какви обекти и колко далеч ще ги хване. Тук избираме колко секунди засвети след като обекта премине. Колко време да продължи да светят белите диоди. Препоръчваме да е около 30 секунди. Това е настройката. Ако искате да е само на инфраред, избирате Infrared Night Vision. Ако искате цяла нощ да светят прожекторите, избирате Full White. По този начин се избира от менюто. Какво още е интересно? От Playback
се гледат записите, когато има карта памет. Просто избирате Playback и тук долу ще се визуализират всичките записи. Message е само за снимки. Само снимки, няма общо с картата памет. Тези снимки не се качват на картата памет, те са към самото приложение. Ето, снимка. Real time е вече на живо. Какво друго интересно има в настройките? Тук има готови позиции, които може да зададете на камерата, за да... Ето, избираме да кажем първата позиция е тази. И съответно сега, ако завърта камерата, тя да гледа на друга посока, след това, ако искам да се върне на първата позиция, която съм задал като favorite, просто избирам и тя отива точно там. Без да се налага ръчно да я завъртам, за да си нагодя позицията. Така могат да се запаметят колкото искате позиции готови и просто с един клик камерата да отива към точката, която сте запаметили. Доста удобно, лесно, особено за места, където искате да оглеждате периметър. Как най-често се ползва камерата? Горната камера може да я завъртите на ляво, долната надясно и по този начин с една камера покривате огромен периметър и имате огромна стена на видимост и записи. Съответно с една камера може да покриете над 160 градуса и съответно се извършва само един монтаж, пък и цената е само за една камера, не за две такива. Motion Tracking, така нареченият Auto Tracking или Motion Tracking, когато се активира камерата, след като засече човек, ще го проследи и ще се върне в позицията, която сте задали. Много е важно тук да зададете основна позиция на камерата. Това става с бутона Set as Diamond Point. Ако не я зададете, камерата няма да се връща на първоначалната позиция. Също така, Diamond Time е след колко време тя да се върне на първоначално зададената позиция. Тук по дефолт е 5 минути, но препоръчваме да бъде 10 секунди. Тоест, камерата след като проследи човек и той отмине, след 10 секунди тя ще се върне на първоначалната си позиция. Това е много важно. Ето избираме Set as Diamond Point и дори основната позиция се визуализира отдолу като снимка. И сега ако включа да следи движение, съответно и проследи движение, ако сега мине човек, след това тя ще се върне на първоначалната си позиция. Това е много важно, когато искате да използвате тази функция, да го настроите правилно. Иначе камерата няма да се връща в първата си позиция, ще остава някъде, където последно е гледала. Това е. Ако искате още подобни видеа, пишете долу под коментарите какво да направим, за да улесни съответно монтажа. Ако имате допълнителни въпроси, с удоволствие ще отговорим. Довиждане и до нови срещи!